Когато османските платна се показали пред Кенийския бряг, част от суахилските градове повярвали, че идва спасение от португалската хватка. В действителност започвал сблъсъкът на две хищни империи за един и същи морски коридор. Османците, също като португалците, искали пристанища, митници, гарнизони и данъци. Думата покровителство означавала подчинение и нови тефтери. През 1498 португалецът Васко да Гама стигнал до Индия, като заобиколил нос Добра надежда. Керванните пътища през Анатолия и Балканите загубили стойност, а Цариград трябвало да търси злато по море. Суахилската верига от град-държави – Момбаса, Ламо, Пате, Килва – изпратила писма за помощ срещу европейските бастиони. За портата това било шанс за мита и престиж, а не просто религиозен жест. Светът на суахилите бил аромат на кардамон, извън на златни пясъци. Дао, натоварени с фил, роби и пипер, прекосявали океана. Който държал Дока и Тарифа, владеел пазара. От Сюлейман великолепни до Мурат. Трети османски ескадри се мъчили да оплетат Червено море и Индийския океан в собствена данъчна мрежа. Били строени коралови фортификации, издигани зелени знамена и разписвани фермански регистри. През 1585 йеменският паша Хасан пратил Али Бей с две галери на юг. Галерата, веслова бойна лодка с ниски оръдия, можела да се плъзне в лагуната и да бомбардира стените от упор. Али се стоварил, разквартирувал еничари, поставил писари и конфискувал португалски кораб. По пазари и джамии прозвучали салюти. Изглеждало, че Момбаса е овенчана с полумесец. За Лисабон Момбаса била ключът, който закопчавал веригата Гоа, Мозамбик, Атлантик. През 1589 Али се завърнал с 5 кораба да заздрави гарнизона, ала от Гоа плувнала 18 корабна армада. От вътрешните савани се спуснали хиляди воини зимба, описвани от йезуитите като людоеди, които ядат пленници живи, за да сеят ужас. Али закотвил близо до брега, надявайки се да покрие сушата с оръдия, но първият удар долетял от море. Неочаквана канонада, горящ катран, пречупени мачти. Галерите пламнали, изходът към океана се затлачил с отломки. Османската флотилия изчезнала за часове. Тогава зимба разбили портите. Улиците се превърнали в пепел и писъци, базарите горели, а кокосовите палми пращели. Османците и местните им съюзници останали между европейски мускети и прилив на копия. Записките разказват за пленници, приковани към земята, на които зимбите отрязвали месо, докато още дишат. Пегълците в мангровите блата били настигнати и изкосени. Али Бей попаднал в плен и бил откаран в Лисабон като екзотичен трофей. За по-малко от седмица османските пунктове се разпилели. Данъчните табели изгорели с барута, знамената с полумесец били окъсани, а обещаното покровителство потънало между португалски снаряди и зимбейски ножове. Експанзия без бази и тил се спукала като мехур. Португалците поправили Форт Исус, вкопали бронзови оръдия към лагуната и изваяли каменни кръстове над портата. Свежи каси с подправки и сребро потекли към Лисабон. Суахилските шейхове разбрали, че под кръста или под полумесеца данък се плаща на онзи с по-голямото оръдие. Победата не дошла ефтино. Две нау заседнали в коралите, треска посякла екипажи, а в крепостта трябвало да се хранят стотици нови наемници. Световната търговия прохождала, но люлката изкърцала под откът и страх. В Цариград диванът броял строшени мачти
и смятал цената на мъста. Без силни верфи в Суец и без съюзници в Индия, планът бил обявен за разорителен. Южно от Момбаса картата на османските амбиции увиснала празна. Нови девширмени момчета из Балкана вече шушнели за Зимба и морето, което гълта галери. Местните поправяли пироги, сушели кокосови влакна и чакали следващото знаме. Брегът на Индийския океан бързо сменял флагове, а бирникът винаги намирал врата, на която да похлопа. Сметката не платили везири или адмирали, а пешаците, момчета, изтръгнати с девширме от балкански села и моряци от малоазийски градчета, на които обещали слава, а дали блато и канибали. Техните имена не влезли в хрониките, но костите по трухналите стени шептят колко струват имперските сънища.